Здравейте хора от YouTube. Аз съм Фейк от Narrow Direction TV. Тук до мен е Дани Стайл. Здравейте. И днеска правим клип за Minecraft сервер, който ще търсим, който ще хоства нашия сервер. Ще бъде Bucket. Да, ще има права до всичко. Нали, ще е хостера. Ние, аз, Дани Стайл. И там другите ще си оцеляват. И който иска да хоства сървър, може да пише на Skype, който сигурно ние ще направим фен Skype с Дани Стайл. И можете да ни пишете там. И ще видим. Но ще бъде безплатен хостер. Търсим безплатен хостер, не който да му плащаме. Така че вие си решавате. Пишете отдолу дали искате да станете хостери за нас. И ти кажи чао. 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 Довиждане, това беше от мен Фейк. Чао. Аз съм Гангстър. Добре, айде, чао.